Вече искам да дам думата и на последното експозе за нашата първа част, а това е Георги Христов. От място ли? А именно за фундаменталния според нас проблем за имитацията на окултното изследване. Уважаеми дами и господа, ще направя така една кратка презентация във връзка с тази тема. И то по-добре, че е кратка, защото темата е изключително тежка. Искам само да започна с това, че в духовните светове съществуват реални и жестоки битки, и това не касае само изградената от нас представа за конфронтация между нормалните и иерархии противоборстващите духове. Затова и в самите духовни импулси, духовни течения, към които принадлежим по кармични причини и други, понякога в нашите отношения се появяват най-много сериозни сблъсъци. Учителят Петър Дънов в една своя беседа казва, например, че много от унищожителните войни в миналото, в минали епохи, са били разпалвани от големия дет, за да може да се постигнат в хода на еволюцията определени качества на даден народ и така нататък. Нещо, което от съвременна гледна точка на нас би ни се струвало ужасно. И също така определени сили правят всичко възможно човешката душа, когато получи и забележи в нея определен стремеж да върви по пътя на духовното познание, да изпадне в такова състояние на съзнанието, не само като състояние на съзнанието, но да започне да води един живот, при който окултното познание, което застава пред нея най-напред външно, чрез определена информация, тя да започне този процес на имитация, който е много тежък. И искам да ви кажа, че почти никой не е прави изключение от този процес. И всеки един от нас различните аспекти на процеса може да ги забележи в себе си. Аз искам да дам три дефиниции, един определение или характеристики, три насоки в сферата на предмета, за това, което ние наричаме имитация на окултното познание. Първо, бихме могли да определим имитацията на окултното познание като един несъзнателен или съзнателен процес на подражание на окултното изследване и неговите резултати, без да са на лице необходимите за това духовни способности и морални качества. Значи тук имаме един процес на подражание на окултното изследване, на нещо, което на първ поглед ми се струва, че е в резултат на окултно, на духовно изследване, но не са на лице необходимите духовни способности за това, не са изработени тези духовни способности или не са на лице и порождение, особено и така речените морални качества.
И тогава виждаме, че се получава имитация на процеса на окултно изследване, която може да бъде несъзнателна. Трябва да ви кажа, че в повечето случаи тя е несъзнателна, защото ако говорим за съзнателна имитация, това е чисто шарлатанство. С определени цели. Чиста манипулация, съзнателна, с определени цели. Но опасното е, че в повечето случаи тази имитация на окултното изследване протича като неосъзната от тая индивидуалност, която носи. Второ. Имитацията на окултното познание е свързана с блокиране на реалния достъп на стремящи се към духа личности до духовните светове и тяхното потопяване в въображаеми и иллюзорни забележените духовни сфери. Нашата епоха, епохата на съзнателната душа и особено във връзка с Светеното пришествие на Христос, една от нейните характеристики е, че действително душите се намират в едно състояние, при което стоят разкрачени, така, един би така да се каже, несъзнателно като прага на духовния свят. И определени сили трябва да направят така, че достъпът на търсещи души до духовните светове да бъде блокиран. А за да бъде блокиран достъпът на до духовните състояния на такива търсещи души, трябва да се имитира духовното изследване, окултното изследване. Във връзка с това, искам да посоча един факт. В условията на етерното пришествие на Христос, започнато етерно пришествие на Христос, много хора развиват едно спонтанно ясновидство, което не е свързано нито с онова ясновидство в миналото, нито с онова съзнателно изработено ясновидство, за което ние знаем. То е едно спонтанно ясновидство и много често такива хора изпадат в едно положение, в което говорят неща, които предизвикват и говорят голямо съмнение. И затова ние имаме изправени сме пред една голяма трудност как да разграничим истинския имитатор, говорящ глупости, от този, който ми изглежда, че говори глупости, а всъщност не съм. Разберете ли разликата? Колко е съществена и колко е сериозна. Тежката част. Мислите, забележете, защото когато човек тръгне външно по пътя на окултното познание, дори да тръгне само със мисълта, да тръгне рационално, моментално въздействието върху другите сфери на неговата душа е на лице, без значение дали го осъзнава или не. Въздействието върху чувството и въздействието върху волята. И затова при процеса на имитация на окултното изследване, мислите, чувствата и волята на имитиращата окултно познание личност се превръщат в един душевен строителен материал за изграждане на осмата сфера. Осмата сфера си има и други материали, и от физически и от етерно естество, но това, което нали, ние говорим тук за душевните качества, те са един важен строителен материал за изграждането на осмата сфера, който в последствие се трансформира на етерно и по-нататък не минава на физическо ниво. Особено е характерно за имитаторите на окултното познание, че те се настройват изключително негативно срещу спонтанните опитности на хора, свързани с етерното пришествие на Христос, без да е налице съзнаване от тяхна страна за този процес.
че, например, някой дължи своите опитности във връзка с етерното пришествие на Христа, може да го съзнава, не е задължително да го съзнава това нещо. И тук се получава така, че някои изследователи, които действително и по силата на кармата и по наличието на определени морални качества, създават, откриват неща от духовния свят, обаче те на пръв поглед звучат карикатурно, само на пръв поглед. И обратно, има уж дълбоки истини, уж свалени от духовния свят, те не звучат карикатурно, те звучат много сериозно, но които от духовна гледна точка са една карикатура. Защото нещата в астралния свят и в нашия са обърнати. Сега, тъй като от антропософска гледна точка ние говорим за трите етапа на окултното познание, и може да ги наречем три вече на окултното познание, имагинация, инспирация, интуиция, аз искам да посоча конкретни аспекти на имитация на окултното изследване и да започнем в сферата на имагинацията. Много често образи на обикновеното въображение на индивида, една въобразена представа, могат да се представят като имагинация. Това е изключително заразно явление. Например, някой си представя, че еди кой си духовен учител застава на един хълм и му говори. Това може да си го представи едно дете. Тя обикновена представа на въображението се представя като имагинация. Тя се втвърдява и съответната личност вярва, че той е получил имагинация. И казва, аз имах имагинация, значи в момента аз мога да ви кажа, еди кой си ми прилича на Щъркел, да кажем, и да ви кажа, това е имагинация. Че нещо, той носи нещо от Щъркел. Друг момент, нали, в имитациите на имагинацията, това са забравени картини на обикновената памет. Това е един много коренен процес. В обикновената памет, паметта, нали, която имаме с обикновеното съзнание, ние може да имаме определена картина, която сме забравили, образ, изведнъж при определени ситуации той изплува в нашето съзнание, ние сме го забравили обаче с обикновената памет, външно сме получили някаква информация за окултните методи и казваме, хоп, е това имагинация. Още един момент, който аз наричам активиране на образи не във фона, т.е. във фона, а не във фигурата на сетивното зрително възприятие. Искам да го обясня. Всяко сетивно зрително възприятие има фигура и фон. Много често, да, в момента, в който ние наблюдаваме с нашите сетива действителността, ние виждаме 100% всичко, което става в рамките на нашето зрително поле. Но по-голяма част от обектите се намират в фона на зрителното възприятие, а не в фигурата. И когато тези обекти, които се намират в фона на зрителното възприятие, бъдат запаметени несъзнателно, в даден момент, когато четеш окултна литература или разсъждаваш, или правиш опити за медитация и така нататък, този образ може да изплува. И ти да го помислиш за имагинация. А то е чисто сетивно явление. Също така, в нашите езотерични търсения и стремежи, ние се запознаваме с много окултни знаци, символи, схеми. Интелектуалното, чисто интелектуалното, без участие на душевния елемент и без участие на качества за свърхсетивно познание, които минават през душевния елемент, интелектуалното комбиниране на окултни знаци, символи, схеми и факти ни създава иллюзията, че ние получаваме
откровение от духовниците. Това е много опасен момент. Това е чисто интелектуален, философски труд. Даже не достигнал до тази интелектуалност, обаче той се представя като мащабни послания и откровения от духовниците. И сега забележете какво се получава на практика. Аз мога да чета работа на някой писател, да кажем, които биха могли да звучат наивно и така нататък, които да са действителни изживявания от свръхестествени светове. И обратно. На някой натоварен с могъщи претенции представител на някакво духовно направление, който иска нали, да и също време той да говори глупост. Преминавам, останах още една минута. Три. Добре, преминавам дальше. Преминавам към имитация на инспирацията, следваща степен на окултно изследване. Тук нещата стават още по-интересни. Първо, тук може да говорим за трудно доловими звуци и думи от сетивния свят. Сега, когато говорим за свръхзвук и ултразвук, които ние не можем да чуваме, но понякога някои сетивни органи при някои хора са много изострени и те могат да чуват звуци, които няма да ги чуи друг. Говорим за звуци, които идват от външния свят, са чисто физически, но трудно да ловим, те лесно могат да се представят като инспирации. В момента, по време на презентацията, нямам достатъчно време, но в хода на дискусиите можем да даме. Така, вторият момент, който много често може да изглежда като инспирация, това е уникалното вътрешно дърдорене на ума. Постоянното дърдорене на ума. Особено когато канализираш това на външно изследване и четеш такава литература, той така дърдори този ум и толкова подредено дърдори, ти казва, това са инспирации. Говорят ми архангелите от духовния свят. Ето говори собствения ум. Само че е подредил дърдоренето, той е много хитро, защото този ум е чужд, той е внесен в определен етап от нашата еволюция. Той не е истински ум на човека и той толкова хитро почва да дърдори такива невероятни конструкции. Правиш, че имаш чуш, ще се справи след самите буе, които ти говорят, да обучават. И затова тук се получава един въпрос на представя, т.е. проблем, че вътрешният говор започва да се представя като говор на духовни същества. Обичам няма да засягам третата степен на познанието и интуицията, защото тя е свързана с кармичните изследвания, кармичните връзки и аз за сега не искам да говоря по този въпрос. Защото на степента на интуицията вече започват нали, и сериозните навлизания на духовния изследовател в сферата на кармата. Но при всички положения ни трябва да знаем, че имитацията на окултното изследване е свързана с едно непреминаване на човека през прага и с още един момент, който е много съществен и с който приключва в духовния свят. За разлика от физическия, основната сила е силата на намерението, интенцията. Едно истинско духовно изследване зависи от намерението на духовния изследовател. И много често става така, че когато забележите някой имитира окултно изследване, може да се получи, че в резултат на тези негови намерения да се намесят определени духовни сили и на него да му бъде дадена по един неправомерен начин способност действително да вижда по някакъв начин и да чува духовните светове. Но той вече е управлявал в определена посока. И с това завършвам тази презентация. Благодаря за това. На Георги Христов. Той наистина
очертава един друг проблем за имитациите, в които той визира, че действително една ерархия, бих казал, иерархия от противоборстващи същества блокират, буквално блокират, скъпи приятели, нашия достъп до духовните светове. Също така искам да ви обърна в резюмето внимание върху това, че той подчерта, че духовните способности и морала са задължителни условия за пристъпване към духовните светове. И разбира се, тук той се впусна в възможностите за имитация, за въображаемите духовни светове и всичко това той го обоснова като едно явление съвсем актуално в нашия живот и свързано с настъпилата епоха на етерното пришествие на Христос, където биха могли много хора да имат подобни преживявания, които в голяма степен да бъдат имитации. Сега, аз искам да обърна внимание в това резюме и върху неговът анализ за това какви заместители може да има на имагинациите, инспирациите, нали, нашето представно мислене и въображение, което може да бъде считано за имагинации, забравените спомени, т.е. паметта, която да бъде вземана за имагинации, периферните сетивни явления, а от инспирациите, звуците, както чухте, и това, както той го нарече, дърдорени на този привнесен алиманичен у нас ум. И така, завършвайки това резюме, аз искам да подканя уважаемия панел и, разбира се, присъстващата аудитория към дискусия и събеседване на тази, искам да очертая обаче, обща част от проблематиката за методология.